Yeah.
Благодаря ви, че харесвате нашата нежна музика. Ще продължим с едно леко по-комерциално парче, което беше на първо място 3 месеца в класацията ТОП 10 на Шри-Ланка. Парчето се нарича Rainfall! I'm
Легендарни плевенчани Ивайло Ценков и Вили Минков. Под заглавието е От петък за неделя, а оригиналното заглавие е After Party! We'll be right back.
Продължаваме с още едно авторско парче. То до сега само авторски си играме, ако не знаете. Нарича се Remember Me. Yeah.
Качете тук е яко. Пее се за един върколак. Охо, само за един. Само за един. Нарича се, аз идвам за теб. I come in for you! I'm coming for you.
Понеже времето ни притиска, ще ви свирим два бързи кавара и отиваме да пим водка. Почваме с Judas Priest! Yeah.
И последно от нас. Бях изключително щастлив да чуя, че Пантера се събират отново. Макар и с други членове. Ние сме големи фенове на тази банда, затова решихме да завършим концерта с едно тяхно парче. Малт! Фло!